Значи, една пожара, пожарата беше тук, оттук имаха вода и да си запали етаж. А сега да си запали нещо, как ще стане защото? Откъде сега си? Страшно. После като бе да тия днешката момиченца на младичките, за нас ще бъде размерила там до тук. От една. После диагонала. Послаха диагоналите. Прилеха на другия ден, замаха го това и пространство, раздаха тейките и решиха проблема. Сега нема и тейки. Тук инвалиди, явно кучия съседни, патери, кучива. Няма къде да се начине. Стахите ми дават на гости и за гости с фенешката количка прекара. А шума? Шума е на ниво. Оставаме като има сразу. Чалката знам на изми. Нека пена се майка е. Понеже е компакт диск, нека ти почат това е просто най среща. Къде си най-вече за храна е много важно. Да, и за всичко, и за комисия. Ами, не знам.